И тялото е Виторио Йовчев. Според лекарите, за сега няма опасност за живота на детето. Виторио рита от топка със своя приятел пред дома си на улица Цачо Шишков. Към 19 часа с нощи изневиделица го връхлита ръмжащото псе. И то кучето отгоре се засили към нас и се хвърли срещу мен и почна да ни яде, да нахаха устата и почна ръката. Въпреки че кучето вече влачело детето по асфалта, намиращите се наблизо двама мъже успяват да го прогонят. Виторио веднага е откаран в болницата. За нас критичният период е до 5-я ден, тогава е проблема с инфекцията. Значи, ако до 5-я ден, тъй като детето е под сериозно антибиотично лечение, нямаме проблем, надяваме се вече да сме решили въпроса по същество. Преди 6 месеца хъскито нападнало друго дете. Налитало да хапе и хора по улицата, каза бащата на Виторио. Това е направо куче убиец, как да го кажа. Да не говорим вече и за неговия собственик, който толкова инциденти и той го държи и продължава да го пуска безконтролно. Собственикът на кучето Георги Георгиев заяви, че иска доказателства за вината на домашния си любимец и че не желае да се раздели с него. Трудно ми е да го ликвидирам, защото означава, че двете ми деца ще са в траур. По случая е образувано полицейско дознание. Разпитват се очевидци на инцидента.